Здравейте, колеги! Това е един от изнесените домашни офиси на PaySafe по света. Елена Димова се казвам, ръководя екипа по човешки ресурси на PaySafe България, където имаме малко повече от 1200 служители. Честит Международен ден на експертите човешки ресурси. Пожелавам на всички колеги удовлетворяващи проекти, споделени ценности и успешен бизнес, разбира се. Благодаря на колегите от Асоциацията за управление на хора, които поканиха PaySafe да сподели опита си от последните няколко месеца и необичайната ситуация, в която работим. Ние като хора, работещи в сферата на човешките ресурси, в тази ситуация трябва да бъдем още по-гъвкави и адаптивни и винаги на първа линия при всички процеси, които се случват в момента и така, адаптация на бизнеса и на хората ни в тази ситуация. Не е лесно, доста бързо се случват нещата напоследък, както при всички вас. Мисля, че нашия най-голям принос в тази ситуация за компанията може да бъде разглеждан в два конкретни аспекта. Единия е как успяваме да запазим ефективна и непрекъсната комуникация с колегите си в ситуацията, в която нямаме физически контакт. И второто е как всъщност успяваме да подкрепим и да подпомогнем тяхното физическо и психическо здраве и спокойствие, така че те да работят ефективно от къщи, да се чувстват добре защитени и обгрижени от компанията, в която работят. За щастие, PaySafe успя изключително бързо да организира на 100% работа от къщи за всички свои служители по света. Технологиите ни, за щастие, го позволяват, без да загубим продуктивност или ефективност на нашите процеси. От гледна точка на комуникацията, тя всъщност основава изключително много на обратната връзка, която получаваме от колегите си посредством ежеседмично проучване на тяхното мнение, на техните нагласи, което ние в PaySafe правим и на база на това планираме всъщност всички свои действия и програми за седмицата, която предстои. В петък изпращаме до всички и един седмичен, да кажем, информационен бюлетин, в който ги информираме за развитието в различните ни бизнес направления и предстоящите активности през идната седмица. Създадохме и някои специални, така да се каже, програми, с които се опитваме да помогнем на колегите си в тази ситуация, като например на телефонна линия, на която единствено и само колеги от PaySafe могат да споделят на медицинско лице опасения или въпроси, свързани с коронавируса. Имат възможност да правят онлайн медицински консултации за всякакъв тип естество на медицински проблеми или въпроси, които могат да имат. Съществена част от работата ни също е свързана и с програми, които целят да подкрепят спокойствието на служителите си или както ние казваме well-being програми. Работим с някои от известните имена в света, като Колин Хаус, Доминик Коленцо и така нататък, които посвещават съществена част от времето си напоследък на работа с хората в PaySafe по теми като как да управляваме стреса, как да бъдем по-ефективни по време на онлайн срещи, как управляваме дистанционно екипите си ефективно и така нататък. Имаме и програма за подкрепа на служителите, която им дава възможност за консултации с психолог, правим консултант, финансов консултант и така нататък. Към момента работата ни също така много е свързана и с планирането на постепенното връщане на колегите ни в офисите. В PaySafe това не предвиждаме да се случи преди края на лятото и ще бъде един доста плавен преход и постепенен процес. Отново всички стъпки планираме на база на обратна връзка и на мнението на служителите, което предварително поискахме, така че да бъдем по-ефективни в планирането.
Надявам се, че съм ви дала някои полезни идеи и също така се надявам, че ще останем в контакт. Надявам се всички да са здрави и добре. Поздрави от нас!